Какво ще направиш, ако взимаш минимум 1000 лева на ден? Ще пътувам. Ще обиколя целия свят. И повече. Стартови джакпоти от 1,2 милиона лева в 649 и Зодиак. Повече на toto.bg или близкия Тото пункт. Изчакахме ва да кажете няколко дума. Много така шокираща загуба и дълъг разговор имахте също. Не беше очаквана загуба. Не шокираш, за мен не си беше очаквана. Какво може да ви накара да... Бед знаех, че ще паднем. Какво имате предвид? Ими, знам, че те се пъмпат и по някое време ни изпуснат амортисьорите и то се получи това, което е. Винаги, когато подценят някой, се получава това нещо. И много жалкото е, че се повтарят от миналата година грешките. Това е жалкото. Какво може да направите вие като собственик, това да не се повтаря, потретва, събрахте шефовете Илян Илиев, говори с... С всички говорих и мога да ви го кажа най-откровено, че им поставих ултиматум. Или ще направя отбор заедно с Илян Илиев, защото те не могат да подливат вода и на мене, и на некои. Или да играят, или ще почвам с юношески отбор, ще изпадна в Б група и пак се върна в А. Ако трябва. Но няма да допусна повече да се подиграват нито с мене, нито с ръководството, нито с феновете. Няма това да го допусна. Глоби някакви ще налагате ли? Аз не съм по глобите. Аз съм по директните освобождавания. Който не става, става и се заминава. Някои от футболистите дали ли ви някакво обяснение за показаното днес? Ти очакваш някой да говори от тях, освен Мартин Камбуров и Котев. Защото те най-малко и Иван Чотарянов винаги си мълчи. Тези, които дават нещо, те могат да говорят. Освободени ще има ли? Ами, това се зависи от треньора. Ако зависи от мене, да. Треньора, ако каже, значи до нова година няма как да стане, но на нова година сигурно ще има. Трябва да си помисля добре, защото Локомотив е име и Локомотив ще си остане име. С тех или без тех ще си остане име. Благодаря.